Здравейте хора, отново в канала ми. Днес ще се запознаем по-дълбоко с стила на всеки от момичетата си Сойлуна с помощта на тази книга "Светът на аксесуарите". Първо ще се запознаем с стилът на Луна. Това крехко и малко момиченце, което всъщност е силно. Тук пише най-различни неща за него. За нея хората със свободен дух се държат различно от начина, който хората очакват. Като Луна, която е силна и целостремена, въпреки че изглежда малка и крехка. Луна е свободна натура и обича да се облича съвсем нормално. И в общи линии това е нейният стил за обличане. Според повечето Амбър, най-красивата в сериал Сойлуна, не според мен, според Луна, Амбър се облича в изискана натура. Понеже тя е свикнала на живот в ухолство, Амбър има изтънчен вкус. Дантели, пастели, цветове и малки, но елегантни бижута. Малки и елегантни бижута. Амбър. Нейният стил за обличане е ето това. Амбър се облича изискано и това са най-честите аксесуари, които използва за дрехите. Кой не обича музиката? Това е Симон. Той е музикална натура. Откакто откри своя музикален талант, Симон никога не се разделя с китарата. Тя има специално място в сърцето му, редом с Луна. Симон обича да се облича с свичери и с неща, които отгоре имат музикални. Като ето този свич. Той обича музиката. Китарите, перцата за китарите, пианото, слушалките, сълключа, всичко, което е свързано с музиката. И даже каза, че музиката е неговия живот. Това е Симон. Кой не харесва Матео? Гражданин на света. Матео пътува със семейството си още от малък и му е трудно да се установи за постоянно на определено място, но когато биват намесени емоции, нещата се променят. Той обича да се облича с неща, които са по-удобни за пътуване. Неща с фотоапарати, шарки. Това е неговият стил. Приятелството е за вечни времена. Луна и Нина са заедно и се обичат. Луна и Нина. Те обичат камъчета, метални украшения, платове и въображения. Това внасят те. Няма правила, щом стане дума за пръстени и гердани, гривни и най-различни бижута. Можеш да ги носиш заедно, да смесваш форми и най-различни неща. Всичко си има индивидуален вид и е много забавно. Луна и Нина за винаги приятели. Така изглежда техният стил. Пръстени, бижута, най-различни шарки, гривни. Няма правила, когато се отнася дума за аксесуарите при Луна и Нина. Къде е Амбър без най-добрите си приятелки, които обичат много модата? Делфи и Хасмин. Силата на цветята. Когато накарат кънки или напишат за своя фапенчик блог, Хасмин и Делфи отдават времето си на пазаруване. Всякакви чанти и калъфи за таблети, за които най-важен е цветът. Те много обичат да се разхождат с таблети, чанти и най-различни неща. И каналът им е супер популярен, дават много интересни неща и се обличат перфектно. Това е техният стил. Те обичат да са модерни и, както се казва, те обичат да са fab and chic. Обичат много цветята. Навсякъде има цветя. Flower, flower, flower. Цветята са много красиви и в природата няма как да не видиш цветя. Кое дете, което харесва Сойлуна, не харесва и карането на кънки? Както Луна казва, кънките или ролерите са моята страст. Аксесуарите говорят много за вкусовете и характерите. Каската и ролерите на Луна са феерия от светове и радост, точно като самата нея. Кънките и каската. Това изображение е взето от един плакат. Сега ще ви го покажа. Ето и плакат. Така, стилът на Луна. Човечета, които само може да си рисуваш. Тя винаги избира нещо забавно, което да отговаря много на нейната мода, което да не е много преференционно, нито пък много... Тя обича да е оригинална.
Има за човечета, което да покаже какъв си всъщност. Емоцията, която изпитваш. Също така и кънка, за да покажеш твоя стил. Сладкото и любезно момиченце Нина, която много обича да се облича забавно и мило. Олицетворение на непридаността, светлина, светлива, мила и дружелюбна. Такава е Нина. Просто трябва да погледнеш от очилата й, за да видиш нейния красив свят. В реалността Нина не е с очила и е с много готина дълга къдрава коса. Тя е много сладка и мила и винаги помага на Луна, когато има нужда. Тя се облича с най-различни неща, които да са забавни и да подхождат на вкуса й. Като тези сладоледи, портокали, плодове и най-различни. И като ги приложи върху своите обувки, получава този готин ефект. Ето тук има и от моите 5. Стилът на момичетата. Тук има най-различни стикери от стила на момичетата и на момчетата. Китари, кексчета, каска, цветенца, най-различни неща. Има и тук от амбър, от всеки има по някой стикер, който може да се залепим навсякъде. Красота, колко различни стилове имат момичета. Ето ги надписите на Матео и на Симон. Нашите момичета имат доста различен вкус, но въпреки всичко те са приятели. Благодаря ви, това беше от мен, това беше на от кратките ми видеа. Благодаря, че гледахте и се запознах и опознахме стила на момичетата от Соя Луна. Благодаря ви, довиждане до следващия път. Не забравяйте да лайкнете и да се сабскрайбнете за моя канал. Чао!